Да може се друба да сложим, според мен. Тук е. Ме кои ще го вземеш, според мен? Отдалото лесото. Питам само дали да изразим. Това бабецка ще идва. Тя сгаше крак. Аз заради, дето Стен ма показа разни работи, гърдите най-харесват. Те са също. Те са... Аз ги обичам много. Да, най-първата ми учаса, тая най-бързо та. Ага. Следната дето. Ага. А те от другата са опечени. Обърни малко с карата и отвори. Искам да им нареля домата. Че не може да куча, сам я обърни. Да им нареля от опеканата страна. Обърни с карата и сетия отвори. Домата да нареля на и тия трите. Случайно да сме рухнал мене. Да, или мене. Я не чух. Я бе да рухта. Я не чух, той да. Мене ме рухта. И че бе аз. Да, да, да. Мене никога не рухта. Както и бе. Не, да, да, да. Добре, ще да рухта. Леко ще ги опърниш на доматите. Само да не пати доматите малко. Сега ги тури с доматите нагоре. Това е това. Иван? Ти да си снимала, бе. Шурлио, курлио. Майса, от тука, фотограф. Махнете се от тука. Какво толкова? Това отбити ви сте гадни хора. В интернет ще го поснем. Е, ги ела и тука да го пилят папараките. В чашки. А, така. И пи му скилката. Да взема да вам намахтам. Падна една отдолу, няма да показвам и не да изглежда. Няма да е. Чакай, той е така. Аз не си писах. Може да кажа, че не си писах. Ей, малко върни, хубав. Хайде, ово, емил, рукът, спирай, на всички ме тук има три. Един, двама, трима. И още двама вътре. И трима от Хаско. Какво? И двама от Хаско. Да мълчите, защото ще види Хаско. Бах ти и плажди. Само двама от Соколов. Ти си от Соколов, така Катя от Соколов, човеки. Всичкото. Силу съм ги записал. Прима патриот.
Той с вами не за наедане мал, той с вами взима друго място, той ходи на друго място. То он ма дето си е. Един ако ходи на едно място, с вас ходи на друго. След като свърши, след като свърши ракията, везето се провръща в ядене. Люк се взима на всички за мен. И твоята чаша, виж къде е, така празна. То беше казано, никакви женски пути. Глупости. Той е Тогава, когато е петър, с толкова скидя дядо.
Това само ги изправи по-същи. Не, сега има хубава жертва. Може да ги използваме. Ще ми подариш друга, бе. Ай, сега да всяка да ти подаря друга. Сега много внимателно. Коля, това не е хубава. Даваш го, знаеш ли? Много внимателно. Да, да, жирно. Вижте, брат, да. Да, биде трябва да внимателно. Не биде и на Еми. А ти просто и... Това може малко да разтрелда. То да сушта жестоко. Но не е како е. Колко да е гидиш и си едно, че си ял пържи. Да. Аз съм надувал чак. Не е малко, просто да сушта. Точно така. Това е маса да гараш на следния гост. Това е така получава година. Края на старелица, бихме. И друга се губи, че е нормалната клетка. Това е маса да гараш. Това е маса да гараш на следния гост. Защото ми изглежда мазно. Мазно е. Това хубаво е на хубаво е. Това е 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 хубаво е. Това и пържовете веки мога да ги търпи и това сега да ги дам. Коли виж. Това ти го кори, че да са избавили. Ти, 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 лук, а така, тури, тури, това става хубаво. Те са чулери, а? Коли, бе, бъде са ни червате. Ай, дай, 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 дай. Погледни, погледни, доктор. Много малко се трябва. Не, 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 да, и между другото, студени са по-хубави. Това е хубаво да се дава по-хубаво. Да. Това е, значи колко ви са дъстите, е такива си мигрови. Да, бе, това е да разборяваме. Това е болесно състояние. Но обаче... Добре, повече. Кой дошъл, дошъл, докторе? Не, не. Гъшенето е гушене, гушене, не гъшене, гушене. Пълнете им гушти изкуствено. Лимитурата ни ластик да ни повраща. Да. Много жестока работа. Жестока работа на спорта. Издет на едно място, за кола отварват. Ни е мърдът, мърдът, да, тук ги връзват да ни повръщат, и това е много да не имаме, за да са обвинете. Да, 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 не са земи парча лучка. Жестока работа. Ма толкова вкусна. А, айде. А, лук томатни мясо, лук томатни мясо. Не, той ще спи сега, който ще има. Ма и винаги да... Виж на маша видиш на секцията, да, виж. Има бутилка. Режи, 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 който дошъл, дошъл. След шести, да си. Вътре за нея. Не, истина, още малко да отрасат свиня. Това сега кода ли е готово? Да, не е още малко. Два пъти го обърна друго. От две минути, два май. Айде, а ме солихте ли го, Милчо? Труба? Кое е? Труба. А, не, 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 не. Купете Мариана и Ива, оти ще след малко ще я видят. Ще питам влаги ли бе? Коля, що ми се трябва, че не прибараш? Не бе, казаха ми още веднага. Соли ли го така? Ми му казва така, соли като влагаме, ми му казва. Ай, последно. Отдолу няма ще не бъде.
Имам да ти връщам за много мои яхта. Да, не знаете, моли имаш да имаш. Как говори, у нас не носи яхта. Моло, как говори, у нас моите яхта не носи. Да? Ти идам това, Колю, носи не носи яхта. Ох, Котю! Не знам, ви са сгуда, до кога ще ме търпа. Добре, мога да пробвате бабицата. Абе, че вие само родете, път ще видя, че е пригорите. Не, колега, пак пригорим. По-малко от това. Сега ще видим. Дай едно, да бъдам и този. Това е чисто... Сурок. Ей, ти си ще набрали, как би ти изкази? Не, не, това сме ли? Как го лучваш, бе? Чаша за виното няма, който иска да пи. Имаш ли чаша?